Какво става, хора? Видяхте видеото с секцията какво стана? О, не. Вчера нещата за малко ми падна едно нещо върху пръста, така че в момента след защото ме боли кръка, мама ме го намаза, ядох чушки. Вие какво ядохте? Пишете в коментарите. Окей. Буквално утре ще е готово, ще ви го покажа в 8 часа, в момента е точно 8:01. Утре в точно 8 ще ви го покажа. Не знам какво да ви кажа. Сте доволни как ще стане. Так ми ще по-готвено, защото имаме нов телевизор. Добре. Хора, до сега ядох сладко. Много там, защото беше с бадеми. Не знам. Нисото не е бомбони, да ви дадох за имения ми ден, така че трябва да казвам чао, защото видеото слуша, така че чао!